Имало едно време един впечатляващ замък с градини, пълни с цветни цветя и блестящи кули. В този замък живеела принцеса Мая с любопитни очи и големи мечти. Най-много от всичко Мая обичала да изследва всяко кътче на замъка и да открива нови изненади. Един ден Мая решила да изследва тавана на замъка. Таванът бил прашен и тъмен, но очите на Мая блестели от вълнение. Тя се придвижвала между паежините и старите предмети. Изведнъж нещо блестящо привлекло вниманието й. В един стар съндък имало антикварен часовник, украсен с камъни. Мая взела часовника и започнала да го разглежда. Уау! Какъв красив часовник, помислила си тя. Започнала да натиска бутоните на часовника. Внезапно часовникът започнал да излъчва ярка светлина. Мая трябвало да затвори очи. Когато ги отворила, се озовала на съвсем различно място. Мая се огледала наоколо. Това не бил нейният замък, но по някакъв начин и изглеждал познат. Хората носели различни дрехи и имало конски каруци. Мая осъзнала с изумление, мисля, че съм пътувала в миналото. Започнала да изследва околността с ентусиазъм. Докато вървяла по улиците, видяла тълпа. В средата на тълпата имало млад крал с корона. Хората викали да живее крал Артур. Да бъде благословено новото ни кралство. Мая не можела да повярва на очите си. Това бил нейният прапрадядо, крал Артур. Тя била свидетел на основаването на кралството. По време на престоя си Мая наблюдавала как се установява кралството. Видяла справедливите решения на крал Артур и добрите дела на кралицата. Но един ден чула, че зълмагьосник се опитва да завладее кралството. Мая била много уплашена, но знаела, че трябва да направи нещо. Тя се промъкнала тайно в кухните на замъка и говорила с главния готвач. Предложила да добавят билки на любовта в ястията на магьосника. На главния готвач много му харесала идеята. На следващия ден, когато магьосникът дошъл в замъка, билките на любовта в храната му започнали бавно да изпълват сърцето му с доброта. С времето той се отказал от злите си планове и станал най-добрият съветник на кралството. Тази малка идея на Мая променила бъдещето на кралството. Сега в страната имало повече мир и щастие. Докато дните минавали, Мая започнала да тъгува за дома. Тя отново погледнала стария часовник и се замислила как да се върне. Внимателно разгледала часовника и натиснала един бутон. В този момент часовникът отново започнал да свети. Когато отворила очи, се озовала отново на тавана. Сякаш не било минало никакво време. Но часовникът в ръката и приключението, което преживяла, били съвсем реални. Мая веднага изтичала при майка си и баща си. С ентусиазъм им разказала какво й се случило. Родителите я слушали с усмивка. Какво интересно приключение, Мая, казали те, несигурни дали това, което разказва, е истина или не. Но Мая знаела, че това не е било само сън. Когато излязла в градината на замъка, забелязала статуя, която никога преди не била виждала. Прочела надписа под статуята: магьосникът на билките на любовта, спасител на нашето кралство. Мая се усмихнала. Тя научила, че една малка доброта може да направи голяма разлика. От този ден нататък се стремяла да прави малки добрини в ежедневието си и да помага на хората. А магическият часовник на Мая? Тя го пазела грижливо, мислейки си, че един ден може да го използва за ново голямо приключение.